Привет на всички локомотивци! Днес пред камерите застава старши треньора на Локомотив Горна Оряховица Николай Панайотов. На първо място, как си? Благодаря, добре. Така в края на подготовката се надяваме да по-скоро с нетърпение чакаме първи официален матч, се надяваме отбора да се представи добре. Как протече подготовката? Тя се проведе в Горна Оряховица и долна, където тренираме. Как я видя ти и доволен ли си от подготовката? Да, доволен съм от подготовката, от влагането на всички футболисти. Така, в рамките на един месец общо взето опитахме да сглобим един отбор, който да е конкурентен в първенството. Трудно, тъй като не е много времето да се направи, но се надяваме, че и с мачовете отбора ще придобие един вид, който да радва хората. Супер! Имаше и нови стари имена, които се завърнаха. Като цяло, как оценяваш селекцията за сезон 26-27 и няколко думи за нея? Ами да, така, има няколко момчета, с които вече сме работили, привлякохме и други футболисти. Общо взето отбора ни е доста млад, имаме малко опитни футболисти, които така да дават увереност на тези млади момчета. Надявам се, че сме успели да привлечем правилните хора и мисля, че ако показваме това желание, което го правим в тренировъчния процес, мисля, че отбора ще върви напред и съответно ще искаме да имаме точни резултати. В събота е първият официален матч за отбора срещу Черноморец тук на домашна сцена. Каква е атмосферата в отбора преди този матч? Мисля, че момчетата са наясно, че ни предстои един доста тежък матч срещу добър отбор, който се запазва така изцяло ядрото от миналия полусезон. Мотивирани са, работим тази седмица на пълни обороти, надяваме се да се подготвим по най-добрия начин и да успеем да направим един добър матч, който да искаме да бъде спечелим. Какви са очакванията, твоите очаквания за сезона? Моите очаквания са първо отбора, който се опитваме така в този един месец да го сглобиме, да има един добър вид, един добър стил на игра, който да се харесва на хората и се надяваме с много усилия, с много труд, с всеки изминат мач да подобряваме играта си и да вървим по-напред в класиране. На последно място, последно, но не на последно място, какво е твоето послание, което би отправил към привържениците на Локомотив? Моето послание е първо така, на всички знаем публиката на Локомотив колко обича отбора си. Винаги го е подкрепил, надявам се от самото начало момчето усетя тази подкрепа. Съответно да имаме и търпение към тези футболисти, защото така, отбора е нов, ще ни трябва малко повече време на тях, но аз съм сигурен, че те ще дадат всичко от себе си за тази публика и за града. Благодаря ти много за това интервю. Успех в събота и само Локо!